Добър ден! Уважаеми дами и господа, представители на партиите, коалициите и инициативните комитети, регистрирани за участие в изборите за членове на Европейския парламент и за народни представители, които ще се произведат на 9 юни. Уважаеми представители на средствата за масово осведомяване, уважаеми колеги, с решение 3236 от 7 май Централната избирателна комисия одобри процедура за определяне чрез жребий на номерата в бюлетината за гласуване за двата вида избори, които ще се произведат на 9 юни. При едновременното произвеждане на избори за членове на Европейски парламент и за Народно събрание, първо се провежда жребия за определяне на номерата в бюлетината за изборите за членове на Европейския парламент. Партиите и коалициите, които са регистрирани с едно и също наименование и един и същ състав, получават един и същ номер в бюлетината за гласуване за членове на Европейски парламент и бюлетината за гласуване в изборите за народни представители. След това се провежда и жребият за определяне на номер в бюлетината за гласуване за народни представители в конкретната ситуация. Само една коалиция е регистрирана за участие само в изборите за народни представители. Всички останали партии и коалиции са регистрирани за участие в двата вида избори и един независим кандидат е регистриран за участие в изборите за членове на Европейския парламент. Жребия се провежда, мисля, че вече всички знаят какъв е реда. Процедурата е следната. В една кутия, тази първата, се поставят еднакви пликове, всеки един от които съдържа име на член на Централната избирателна комисия. Кутията е обозначена с надпис ЦИК. В следващата кутия са поставени в пликове наименуванията на регистрираните партии, коалиции и инициативни комитети. И в последната кутия, обозначена с надпис номера, са поставени номера, които ще бъдат изтеглени от колегите, чието имена аз ще изтегля от първата кутия. В първата кутия, съгласно нашето решение, липсва само моето име като председател на Централната избирателна комисия. След като се изчерпят пликовете в първата кутия, отново се връщат с имената на присъстващите колеги и процедурата се повтаря до изчерпване на всички пликове. Номерата, които ще получат партиите, коалициите и независимия кандидат, ще бъдат едни и същи в бюлетините за гласуване в страната и бюлетините за гласуване извън страната. След като проведем този жребий, ще се проведе и жребий за поредността за участие в различните форми на предизборната кампания. Това са пликовете с имената на членовете на Централната избирателна комисия. Йорданка Ганчева и Елка Стоянова. Партия Единение. Номер 10. Ерхан Чаушев и Севинч Солакова.
И това е коалиция Синя България. Номер 3. Гергана Стоянова. И Любомир Георгиев. Партия Глас народен. Партия ПП Глас народен. Номер 2. Емил Войнов. И Георги Баханов. Партия Има такъв народ. Номер 1. Русица Матева. И Силвия Стойчева. Партия Ние идваме. 21. Цветанка Георгиева и Красимир Ципов. Независим кандидат Кузман Илиев Илиев. Номер 5. Димитър Димитров. И тъй като свършиха пликовете, връщам обратно за повтаряне на същата процедура. Силвия Стойчева. Политическа партия Български глас. Номер 6. Елка Стоянова и Цветанка Георгиева. Разбърквайте ги, Олег. Или да не изпаднат навън. Партия Меч. 13. Русица Матева и Красимир Ципов.
Коалиция Левицата. Номер 19. Емил Войнов и Любомир Георгиев. Коалиция ГЕРБ СДС. Номер 22. Ерхан Чаушев и Гергана Стоянова. Партия Възраждане. 12. Георги Баханов и Йорданка Ганчева. Коалиция Ние гражданите, Българската пролет, кой БРСП нация. Номер 4. Сивинч Солакова и Любомир Георгиев. Партия БСДД, Български съюз за директна демокрация. 31. Русица Матева и Гергана Стоянова. Партия БНО. 11. Димитър Димитров и Цветанка Георгиева. Партия Движение за права и свободи, ДПС. Номер 28. Силвия Стойчева и Емил Войнов.
Партия за Велика България. Номер 30. Йорданка Ганчева. И Георги Баханов. Така се падна. Този път аз на много. Партия на зелените. Номер 20. Красимир Ципов и Елка Стоянова. Коалиция Център. Номер 8. Ерхан Чаушев и Красимир Ципов. Партия Български възход. Номер 16. Димитър Димитров. И Русица Матева. Коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Номер 14. Георги Баханов и Севинч Солакова. Партия Български национален съюз. Номер 23. Елка Стоянова. И Емил Войнов. Партия Пряка демокрация. 27. Цветанка Георгиева. И Гергана Стоянова. Партия Величие. 25.
Силвия Стойчева и Любомир Георгиев. Партия ВМРО – Българско национално движение. Номер 26. Йорданка Ганчева. И Русица Матева. Коалиция Солидарна България. Номер 9. Любомир Георгиев. И Елка Стоянова. Коалиция БСП за България. Номер 24. Емил Войнов. И Ерхан Чаушев. Коалиция, коалиция на розата. Номер 7. Гергана Стоянова. И Цветанка Георгиева. Партия, Народна партия, истината и само истината. Номер 15. Слава на живе Бог, слава на Исус Христос. Севинч Сулакова и Красимир Ципов. Партия Общество за нова България. Номер 18. Георги Баханов и Димитър Димитров. Коалиция Граждански блок. Номер 17. Силвия Стойчева. И Йорданка Ганчева. Понеже избора е само един. Аз започнах да това.
партия Зелено движение. Номер 29. Уважаеми дами и господа, съгласно правилата, както казах и в началото, една коалиция е регистрирана за участие само в изборите за народни представители и тя получава номер 32. Това е номера след всички изтеглени до момента. Това е коалиция Неутрална България, русофили и комунисти. С това жребият за определяне на номерата в бюлетините беше проведен. Желаем успех на всички участници в изборите и една ползотворна, позитивна и коректна предизборна кампания. Кратко прекъсване за 2-3 минути, за да организираме провеждането на следващия жребий за участие в формите на предизборната кампания. Продължаваме със следващия жребий с решение 3237 от 7 май. Централната избирателна комисия одобри процедура за определяне чрез жребий на реда за представяне на кандидатите, регистрирани от партиите, коалициите и инициативните комитети в различните форми на предизборна кампания по Българска национална телевизия и Българско национално радио в изборите за членове на Европейския парламент. Формите на предизборна кампания по Българска национална телевизия и Българско национално радио са клипове, диспути и други форми. Редът за представяне на кандидатите... Може ли да помоля за тишина в залата? Много ви моля. Редът за представяне на кандидатите, регистрирани от партиите, коалициите и инициативните комитети, в различните форми на предизборна кампания по БНТ и БНР се определя чрез жребий. Жребият за формите на предизборна кампания по Националната телевизия и Националното радио е общ между всички регистрирани в ЦИК, партии, коалиции и инициативни комитети за участие в изборите на 9 юни. И за двата вида избори, и за членове на Европейския парламент, и за народни представители. В една кутия са поставени имената на членовете на Централната избирателна комисия, в друга кутия са пликовете с наименуванията на регистрираните партии, коалиции и инициативни комитети.
От първата кутия ще изтегля един плик с име на член на Централната избирателна комисия, който ще пристъпи към тегляне на плик от втората кутия. След обявяване на името на партията или коалицията, пликът не се връща в кутията. Поредността на изтеглените пликове определя последователността на изявата на партията, коалицията и независимия кандидат в съответната предизборна форма за съответния вид избор. Партиите, коалициите и независимите кандидати, които не са регистрирани за участие в единия вид избор, не участват в формите на предизборна кампания за този вид избор. Елка Стоянова. Коалиция Ние гражданите, Българската пролет, кой БРСП нация. Партия Български възход. Партия Пъпа Величие. Партия Политическа партия Български глас. Партия Ние идваме. Партия За Велика България. Партия ПП Има такъв народ. Партия Движение за права и свободи ДПС. Партия Зелено движение. Коалиция ГЕРБ СДС. Коалиция Неутрална България, русофили и комунисти. Независим кандидат Кузман Илиев Илиев. Партия Единение. Коалиция Център. Партия Пряка демокрация. Коалиция на розата. Партия БСДД Български съюз за директна демокрация. Партия ПП ВМРО Българско национално движение. Партия ПП Народна партия Истината и само истината. Партия ПП Глас народен. Коалиция Левицата. Коалиция КП Граждански блок ГБ. Коалиция БСП за България.
Партия на зелените. Коалиция Синя България. Коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Партия Меч. Партия Общество за нова България. Партия Възраждане. Партия Български национален съюз на ДА. Коалиция Солидарна България. Партия БНО. Уважаеми дами и господа, с това двете процедури приключиха и жребиите бяха проведени. Благодарим ви и желаем успех!